Изпитанията на великите войни. Малката лисица. Дълбоко в дивата прерия живееше малката лисица, умен, пъргав и смел, но често прибързан. Той обичаше да тича през тревите, да преследва сенките на облаците и да слуша историите на старейшините. Но когато говореха за изпитанията, през които преминава всеки, за да се превърне в истински войн, малката лисица въздъхваше нетърпеливо. Защо трябва да чакам? Аз вече съм готов. Старейшините се усмихваха мъдро. Мъдростта не идва със скоростта на вятъра. Тя идва с търпение и опит, но малката лисица не искаше да чака. Той реши да тръгне на път, за да докаже, че е готов. Рано на следващата сутрин, докато вървеше през гората, той видя как тънка сребърна нишка проблесна на слънчевата светлина. Един паяк сплиташе мрежата си между два клона. Бързаш, малка лисице. Но знаеш ли на къде отиваш? Малката лисица се спря. Ще докажа, че съм силен. Паякът продължи спокойно да плете. Силата не винаги е в ногтите и зъбите. Ще срещнеш 7 животни. Всяко от тях ще ти покаже пътя. Но помни, не ги подценявай. Дори най-малкият може да бъде по-силен, отколкото изглежда. Малката лисица кимна, макар че не беше сигурен, че разбира. После продължи напред. След дълго вървене, той стигна до висока скала. Над нея се извисяваше величествен орел, който се спусна и кацна на камък пред него. Какво търсиш, млади пътешественико? Искам да бъда войн. Орелът кимна. Изкачи се на върха на тази скала. Там ще разбереш нещо важно. Изкачването беше трудно. Камъните бяха стръмни, а вятърът го блъскаше. Но когато стигна горе, той ахна. Оттам виждаше цялата гора, реката, далечните планини и дори селото, което беше оставил. Орелът кацна до него. Винаги гледай от високо, преди да решиш на къде да вървиш. Истинският войн мисли не само за това, което е пред очите му, а за цялата картина. Малката лисица кимна. Може би старейшините са прави. Не всичко се разбира веднага. Когато се спусна от скалата, малката лисица чу вой. В гората пред него стоеше вълк. Защо си сам, малка лисице? Мога да се справя сам. Вълкът се засмя. Ако си толкова силен, хвани ме. Малката лисица се втурна напред, но вълкът беше бърз. Той тичаше, заблуждаваше го, изчезваше и се появяваше отново. Скоро малката лисица се умори. Тогава зад него се появи още един вълк. И още един. Те обградиха малката лисица, но не заплашително. Просто стояха заедно, наблюдаваха го и чакаха. Виждаш ли, каза вълкът, когато сме заедно, сме по-силни. Истинският войн знае кога да се довери на другите. Малката лисица продължи, докато не чу смях. Койотът го гледаше от върха на един камък. Можеш ли да ме хванеш? Малката лисица се втурна, но койотът се плъзна встрани, изчезна зад дърветата, появи се зад гърба му и се изсмя. След няколко неуспешни опита, малката лисица спря. Ще ми кажеш ли как да те хвана? Койотът се усмихна. Помисли преди да действаш. Понякога умът е по-силен от бързите лапи. Когато стигна до една река, малката лисица видя костенурка, която бавно се придвижваше към водата. Толкова си бавна. Няма ли да стигнеш твърде късно? Костенурката се усмихна. Ако се движа спокойно, няма да се подхлъзна и да падна. Няма да се изгубя. Ще стигна сигурно. Малката лисица се замисли. Колко пъти беше тичал без да мисли и беше попадал в неприятности. По-нататък малката лисица видя мечка, която държеше медена пита. Гладен ли си? Много. Ще ти дам, но помисли. Трябва ли да вземеш всичко? Малката лисица се поколеба. Накрая взе само малко. Истинският войн знае кога да спре. Не всичко, което искаш, трябва да бъде твое. След като напусна реката, малката лисица чу тропот, който разтърси земята. От хълма препускаше стадо диви коне. Гривите им се развяваха на вятъра, а копитата им удряха земята като грамотевици. Те бяха красиви, бързи и свободни. Малката лисица стоеше очарован, докато стадото преминаваше покрай него. Един жребец с лъскава черна козина се спря и го погледна. Завиждаш ли ни, малка лисице? Изглеждате толкова свободни. Никой не ви казва какво да правите. Никой не ви спира. Жребецът се усмихна. Свободата не означава хаос.
Ние тичаме, защото знаем на къде отиваме. Пазим стадото, грижим се едни за други. Ако всеки тръгне в различна посока, ще се изгубим. Други коне се приближиха. Млади, силни, нетърпеливи да тичат още по-бързо. Един от тях внезапно се отдели и препусна сам. Жребецът го повика с кратък вик, но младият кон не го чу. Гледай сега! Малката лисица проследи младия кон с поглед. Сам, без стадото, той се озова в плитко блато и затъна. Започна да рие с копита, но не можеше да се освободи. Жребецът и останалите коне се втурнаха към него. Заобиколиха го, един от тях се приближи и с леко побутване го насочи към твърда земя. Младият кон излезе и поклати глава, разбрал грешката си. Жребецът отново погледна малката лисица. Свободата е велика, но истински силните разбират, че тя идва с отговорност. Ако искаш да препускаш напред, трябва да знаеш кога да се спреш и да се грижиш за другите. Малката лисица кимна. Свободата не значеше просто да правиш каквото си искаш. Значеше да знаеш кога да следваш посоката и кога да помагаш на другите. Когато стигна до тъмен пролом, една пума го изгледа изпитателно. Страхуваш ли се? Малката лисица преглътна. Да, но ще мина. Пумата кимна. Истинският воин признава страха си, но не му позволява да го спре. Малката лисица да премина пролома с разтоптяно сърце, но с гордост в очите. Когато се върна в селото, малката лисица беше различен. Старейшините го посрещнаха с усмивка. Сега си готов, малка лисице. Истинският воин не е този, който побеждава, а този, който разбира. И така, малката лисица израсна готов да защитава правдата с ум и сърце, защото разбра, че не силата, а мъдростта прави един воин истински.